Здравейте, уважаеми зрители на BBR TV! Вие сте с предаването Здраве и съзнание. Аз съм Жасмина Папа Киряко. Аз съм Ралица Недева. Днешният гост не се нуждае от представене. Днес ще говорим за любовта, взаимоотношенията, различни менталитети и култури и за секса. Здравей, Наталия! Много се радваме, че пре нашата покана и ни гостуваш днес в студиото. Прекрасно е. Благодаря за поканата. Много се радвам, защото имаме въпроси на читатели, нашите въпроси към тебе. Винаги е приятно да се срещаме с тебе. BBR TV направи заснимане на един от твоите семинари и след това ти вече си имаш твоите почитатели. Аз също съм един от твоите почитатели. Както и аз, разбира се, и готовно следя нещата в интернет, които правиш. И е прекрасно. Разкажи ни сега какви са следващите стъпки, какво ти предстои, какво ти доведе пак в Лондон. Много обичам тези Лондон и с удоволствие идвам тук за различни хубави неща. Това, което два големи проекта планирам в момента, първо Академия за треньори, с това, че много хора искат да преподават по нашата система. И направихме вече първа академия с изпит на целия свят, много хора ни гледаха. Сега правим втората академия и август месец правим специална академия за чужденци, за хора, които живеят в чужбина, които искат интензивно да се обучат да бъде треньор. Да дойдат начало на август, ще бъде академия в Банско. И 10 дни ще подготвяме хора. С идея те след това могат да преподават в Англия, в другите градове, в Германия, Франция. Ще има много желаещи там, просто не можем да стигнем до всякъде. Така че един проект това е. Другият проект, който правим е това. Правим много семинари по света. Т.е. сега има Южна Франция, Япония, Малдиви. Правим семинари за двойки. Така че обявявам Корфу, разбира се. Правим много неща по света. И идеята ни да се разширяваме. На момента е преведена моята книга на английски. Така че стартира и книга на английски и влизаме така на англоговорящия пазар, да кажем. И вървим напред. Кога можем да я очакваме, да я видим книгата? Откъде може да си я получим? Книгата е готова, тя има в Амазон, там можем да свалим. Там също сега правим безплатните ми книги, ще ги качим, преведим на английски. Така че книга вече ще бъде, може да вземете през нашия сайт, може да вземете през Жасмина. Т.е. тя вече ще бъде сега на английски пазар за английските ни читатели. Аз с удоволствие бих я продавала на моите семинари и предложила, защото аз знам, че твоите книги са много интересни и много поучителни. Благодаря. Прекрасно. Сигурно те питат постоянно еднакви въпроси. Аз не съм присъствала, за съжаление, на твой семинар. Просто не съм имала тая възможност до момента, но непременно ще го направя при първа възможност. Би ли ни казала, от какво най-много се вълнуват хората тук в Лондон? Твоите впечатления? Хора навсякъде искат само едно – любовта. И сега правихме една безплатна лекция за майки в училище за българските деца. И това, което забелязвам, че е много важна за хора тема за мъдрата жена. Как да запазиш семейството си, ако имаш деца, и това е мъжа, се знае с толкова много деца. Как да успееш да бъдеш и работеща жена, и майка, и супруга, и любовница, и домакиня, всичко. Всичко това в комбинация, в баланса, наистина това е трудно. Не казвам, че лесно, това може би най-трудната работа. И всичко това, бъдейки в целия този хаос, как да запазим жената в себе си. И говорихме, че много е важно да си позволиш да бъдеш приемаща жена, възхищаваща се на мъж, благодарна към него, забелязваща какво той прави за теб и най-важното – съблазняваща жена. Когато попитаха жени на лекция, кой това съблазнява своя мъж, практически всички гледаха ми много странно, казаха, аз да го съблазнявам ли? Абсурд! И защото да с ним идва на ум, че женската работа да бъдеш съблазнителка. И разбира се, жена тази, която съблазнява, прилъстява през дрехи, през грим, през поглед, през енергия. Просто да каже на партньора си, желаете, важен си за мен. Той не иска чак толкова много, просто иска да бъде желан. И това е женската отговорност, да покажеш на мъж това, че това усещане. Прекрасно. Много ми се иска да ти попитам, понеже ти пътуваш навсякъде по света, каква е разликата? Едно е общо, че всички имаме нужда от любов, жената има нужда от любов, мъжа, всички имаме нужда от любов. Каква е разликата в менталитета?
така да се сексуалността и въобще. От последните неща. Ние се върнахме сега и бяхме с Крои, с група стринг на Карибите. И беше безумно интересно, точно за разлика в менталности, с това, че взехме там драйвер, такъв шофьор, който ни возеше, и го разпитахме за местните обичаи. Наричам в Карибите прието да имаш от 5 до горе до 10, 12, 15 деца до днешния ден. И те обясняват, че точно това, да имаш много деца, е начин да имаш пенсия. Тоест, ако имаш много деца, ти ще имаш пенсия. Там няма пенсии. И пенсия това да имаш много деца, след това ти осигуряват. И с това всички семейства имат безумно много деца. 8, 10, 12, т.е. това е нещо нормално. Под 5 няма никой. А при това те нямат проблеми, т.е. винаги слънчева, винаги топло. Средната зарплата към $350 и това ти стига да живееш окей. И така, аз винаги има храна, все пак бананина си има навсякъде, ориз и така нататък. И те казват, с това няма нужда да чак толкова от пари и единствената им забава, това е любов. И те има всички любовници, изневеряват, правят драми, създават деца, своята, не своята, няма значение, смисъл, всички деца се приемат семейство. Тоест има просто една голяма манджа с любовта и супер разпространени малки хотелчета, където влизаш в паркинга, плащаш там някаква такса, то си избираш каква стая искаш да вземаш, лакшери, обикновената, плащаш с карта, влизаш, веднага попадаш в стаята, никой не ти вижда, правиш там, какво правиш и излизаш. Правиш любов, правиш деца. Това е супер такъв успешен бизнес. Има хиляди, няколко хиляди, стотици хотели на всеки град, т.е. това е просто такова едно. Наричам, ние няма такова нещо в Европа и беше много ми впечатляващо точно в Латинска Америка, в Карибите, такива неща, те много са популярни. Там, т.е. това е такова чисто тяхното. И много разпространено това. Т.е. хора искат да правят любов. И интересно, че ние вървим по улица, всички ти свиркат, пращат ти целувки, възхищават се. И друго, че там важно да имаш голяма дупенца. И там единствена държава, като има гащи с подплънки на дупе. Тоест трябва да увеличиш дупи. Колкото по-голяма ти е дупенца, толкова си по-секси. Жена без дупи, това е катастрофално, просто няма никакъв шанс. И с това те се увеличават дупенца, слагат си подплънки, да има такова хубава дупенца. Трябва да бъдеш по-пишна. Южниките са много слаби, защото не се котират по никакъв начин. Тоест, абсолютно говорим друга представа за връзки, за фигура, за семейни нямаш отношения. Нямаш ли дупе, не си нямаш ли любовник, нещо не ти наред. Да. Тоест, трябва да имаш любовник, любовница, сменяш ги, няколкото и все любовта. Точно като търсиш, търсиш. Да. Просто е супер лична менталност. На Бали, например, там е друга песен. Там интересно, че няма деца, които нямат бащи. Тоест, наричам, ако случайно партньора, който бащи не се случва, но партньора изоставя своето семейство, тогава баща на майката, дядо реално, трябва да се ожени за нея, за да установи детенца. Ако няма баща, ако той вече е починал, примерно, тогава учител на селото, защото всяко село има своя учител, трябва да се ожени, и един учител често има 20-15 жени, 30 деца, когато той ги реално спонсорира. И тези пари, които дават на своя учител, т.е. това ги раздава на всички тези деца, на всички тези жени. Т.е. там няма понятие дете без баща. Т.е. дори ако нямаш баща, ако той е починал или просто го няма, което е много рядко случай на Бали, винаги или баща на жена, или учител ще взема това дете. Т.е. винаги Башната има такива неща. Присъства. Т.е. бащна фигура има винаги в това нещо. Т.е. също такова много интересна особеност на менталността. Ще ни разкажеш и защо е важно, мисля, че нашите зрители е много важно да знаят, защо е важна бащината фигура в семействата, защото ти имаш много случаи, да. Сигурна съм, с разведени семейства и връзки и деца изоставени. Бащна фигура е важна, защото баща дава основа, дава граница, дава увереност в себе си, дава независимост. И ако няма бащина фигура, ние все едно не можем да заявим себе си, не можем да стоим себе си, не можем да кажем какво аз истински искам. И ние реално често не можем да намерим мястото в живота. Тоест след това жена не умее да изгражда отношения с мъже, не умее да бъде реализирана, не умее да бъде сексуална жена, тя винаги се остава в роля на момиченце. Мила, подскачаща, безполова, но не жена. Няма в нея тази сексуалност, която е необходима за една жена. Ако мъж, момченце няма баща, то след това винаги се остава един нереализиран, неуверен в себе си, не знаеш какво искаш, объркан, в криза. Тоест той няма тази сила да застане или става обратното отомстител. Иска да унищожава мъже. Бащи, много важно за вас.
Така че много важно баща да бъде в семейството като водеща фигура и да казва баща на дъщеря си, ти си много красива. А дори и да са разведени или разделени, това не прече на бащите. Пак трябва да бъде тази фигура, баща трябва да се грижи за детето. Поне да му говори, да му отделя време, да му отделя внимание, това е много важно. Прекрасно. А какво ще пожелаеш на нашите зрители? Да здраве и съзнание на Бибиати ви. Пожелавам преди всичко да се научите да обичате себе си. Ако ти не обичаш себе си, няма как да обичаш някой друг. Тоест да бъдеш добър със себе си, да бъдеш подкрепяш себе си, да бъдеш честен със себе си. Да не си заглушаваш, да не си даваш много там сладки неща, алкохол, цигари, там зависимости. Тоест да бъдеш в хармония със себе си, да казваш какво наистина искам, какво наистина е важно за мен. Да следваш сърцето си. Както каза Кастанеда, когато следваш пътя си чрез сърцето си, всичко се нарежда. Ако ти си обратно от сърцето си и го правиш през умът си, през егото си, нищо не се случва. Така че следвате сърцето си и всичко ще дойде на мястото. Прекрасно. Много ти благодаря, Наталия, че беше с нас. Надяваме се, ще ни гостуваш отново. А и последен въпрос. Последен въпрос. Кога ще се установиш в Лондон? Би ли казала на нашите почитатели и твоите почитатели? Ние идваме тук доста редовно. Сега април пак тук ще имам семинари за щастлива жена и сексология. Надявам се, ако всичко по плана есента, тук да се местим. Така че сега подготвяме неща за тези неща. И ще видим как вселената ще нареди, така ще стане. Прекрасно. Благодаря ти. Аз ти благодаря, Наталия, че беше на гости в нашето предаване. И с нетърпение ще очакваме всички твои следващи изяви, както и зрителите на предаването и Бибиати.